Много въпроси около COVID-19 са на път да получат отговори. Защо някои боледуват на крака, други тежко и продължително? Защо мъжете боледуват по-често и стигат до болнично лечение? Наши учени влизат в глобалната инициатива за обмен на данни цял свят и започват първото голямо геномно проучване в България. А световната кампания вече има някои отговори. Какви са те, ще ви разкажем след малко и още в Посвети у нас. И тази година на Великден с литийно шествие в Бачковския манастир беше изнесено копия на чудотворната икона на Света Богородица. Който мине от този път, здрав да се върне. Ако е болен, здрав да се връща. Президентът Радев обяви начало на консултациите за състава на ЦИК. ГЕРБ с критики към новия изборен кодекс. Как им отговори Слави Трифонов? Преди началото на лятото, Европейската комисия предлага нови, по-леки правила за влизане в Евросъюза от други държави по света. Христос Възкресе! Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Във втория ден на православния Великден, здравейте! Аз съм Даниил Михайлов. Днес започна светлата седмица, посветена на светлината след Христовото Възкресение. Затова до събота всеки един от дните се нарича светъл. По традиция на днешния ден в Бачковския манастир се проведе литийно шествие с чудодейната икона на Света Богородица. След година пауза заради COVID-мерките традицията днес продължи и стотици вярващи се преклониха пред светинята. Нели Ангелова с подробностите. В литийното шествие тази година се допускаха да се включат всички желаещи, но заради пандемията иконата не беше носена на платформа и от много хора. Държаха я само двама души, които се сменяха на определено разстояние. Венецът и също се носеше отделно. Заради ситуацията на пандемия събиранията също са забранени и това е причината курбан в местността Кловията да няма. Вместо това всички събрани средства и хранителни продукти ще бъдат раздадени в помощ на социално слаби хора. Иконата на Света Богородица е една от най-старите чудотворни запазени в България. И с нея хората свързват десетки чудеса. И тази година за литийното шествие беше изнесено копие на чудотворната икона, а оригиналът, който стриктно се пази от повреда, остана в църквата на манастира. По пътя до Кловията десетки се докоснаха до светинята. За първи път така се носи, но противоепидемичните мерки тази година така разпоредиха. Който мине от този път, здрав да се върне. Ако е болен, здрав да се връща. Светлана и Живко разказват, че след като 3 години участват в литията, се случва и тяхното чудо. Антон. Той дете наистина е дошло от тази икона. Поне аз така се го приемам, че е станало. Бог дава чудеса на този ден. Бог дава изцерения на този ден. Бог дава много радости на християните, които участват в това шествие. В късния следобед изображението на Божията майка се върна в Бачковския манастир. И политика в празничния ден. Президентът Румен Радев свиква консултации на 5 май с парламентарно представените партии и коалиции, за да се запознае с техните предложения за членове на Централната избирателна комисия. Публичното изслушване започва в 14 часа и ще се излъчва в реално време на интернет страницата на президентството. Повече за процедурата ще ни разкаже Милена Кирова. Добър вечер, Милена. Добър вечер. След последните промени в изборния кодекс трябва да се назначи и нова Централна избирателна комисия, като депутатите промениха и процедурата, по която това да се случи. А днес от президентската институция разпространиха правилата, при които ще се изберат новите членове на Централната избирателна комисия. И така при изчисляването по математически принцип за най-големия остатък от ГЕРБ СДС ще имат 4 представители в новата Централна избирателна комисия. От
Има такъв народ и БСП съответно по трима представители, от ДПС и Демократична България по двама представители и от Изправи се мутри вън ще имат един представител. По този начин ще се спази принципът нито една политическа сила от 45-то Народно събрание да няма пълно мнозинство в новата Централна избирателна комисия, като на консултациите в президентството трябва да се избере и ръководството на ЦИК. Всички политически сили от 45-я парламент могат да предлагат конкретни имена за ръководството на Централната избирателна комисия, като председател, негови заместници и секретар не могат да бъдат предложени от една и съща политическа сила, а ако партиите и коалициите не успеят да се разберат за фигурата на председателя и секретаря на Централната избирателна комисия, то тогава ще се премине и към жребий, който ще бъде на принципа на всички политически сили, които са направили конкретни предложения. А сега да погледнем към това на какви изисквания трябва да отговарят кандидатите за членове на Централна избирателна комисия. Те задължително трябва да имат висше образование, магистърска степен, като за предпочитане това да е в областта на правото, компютърните науки, математиката, политически науки и социология. След консултациите и след като се направят конкретни предложения от партиите и коалициите, тези кандидати ще бъдат проверени, следва и тяхното публично изслушване отново в президентството и чак тогава ще бъде назначен с президентски указ новия състав на Централната избирателна комисия. Отново на 5 май, само че по-рано в 11 часа държавният глава ще връчи и третия мандат за съставяне на правителство на БСП за България. Знаете, че левицата взеха решение да върнат този мандат за съставяне на правителство, така че държавният глава от тук насетне по конституция трябва да разпусне Народното събрание, да назначи служебно правителство и да насрочи дата за предсрочни парламентарни избори, които със сигурност ще бъдат през месец юли. Милена, благодаря ти. Милена Кирова за консултациите при президента за новия състав на Централната избирателна комисия. И коментарът от ГЕРБ. На два брифинга, един рано сутринта и един в късния следобед, от партията критикуваха изборния кодекс, незабавното му публикуване в Държавен вестник в разгара на великденските празници и експресното назначаване на нова Централна избирателна комисия. От ГЕРБ заявиха, че сме на прага на конституционна криза и че не са получили покана за консултации с президента на 5 май. Премиерът в оставка Бойко Борисов коментира, че служебният кабинет ще продължи да управлява месеци наред и предупреди, че и след предсрочните избори няма да бъде сформирано редовно правителство. Лидерът на ГЕРБ обяви, че с промените в изборния кодекс се внася хаос, за който отговорност носят президентът Румен Радев и депутатът Слави Трифонов. Председателят на ГЕРБ Бойко Борисов и шефката на парламентарната група влязоха в спор дали да атакуват пред Конституционния съд промените в изборния кодекс. Като председател на партията, предай молята на парламентарната група, няма да внасят избирателния кодекс в Конституционния съд. Оставете ги да видят българите какво са сгрешили и какво са направили. Господин премиер, позволете ми да не се съглася с вас, защото юристите знаят, че трябва да пазим правото дори от законът. Стигнахме до ситуация, в която трябва да пазим правото от закона. Все едно не си ме чула и го обжалвате. От ГЕРБ коментираха безпрецедентно бързото обнародване на промените в извънреден брой на Държавен вестник, разпореден на Разпети петък. Целта беше една единствена. Централната избирателна комисия да се даде в ръцете на кандидата за президент. В късния следобед, час след като от президентството обявиха, че държавния глава свиква консултации за нов състав на ЦИК на 5 май, от ГЕРБ заявиха, че за разлика от другите партии, те научават новината от медиите. Този законодателен тероризъм беше казал едно време Крум Зарков за нашето законодателство. Сега аз го казвам за тяхното. Ние не знаем ни тук на какви критерии трябва да отговарят кандидатите за членове на ЦИК, които президента ще назначава. Рано сутринта премиерът в оставка Бойко Борисов разкритикува начинът, по който са приети промените. Без обществено обсъждане с неправителствени организации, без становища от заинтересованите институции и без оценка за въздействието. Според ГЕРБ най-притеснителното било как ще се доставят необходимите машини и как ще се гарантира сигурността на вота. 100% машинно гласуване. Окей. Кога ще направят обществената поръчка и откъде ще купат още машини, ако трябва? Кога? Това няма ли да се обжалва, ако се явят още кандидати за машини? Или вече е избрана и фирмата, която да ги достави?
машина с монопол, произведена в Венецуела, машини, които в Европа не се ползват. Според Борисов, съмнение буди и неяснотата как ще се гарантира сигурността на машините и доставката им до секциите извън страната. Отговорният за хаоса, който се създаде, се казва Румен Радев. И инструмента депутата Трифонов. Това е ясно, нали? ГЕРБ и Да, България влязоха и в задочен спор заради машините за гласуване. Борисов обяви, че собственикът на фирмата доставчик е спонсор на партията на Христо Иванов. От Да, България обявиха, че лидерът на ГЕРБ лъже. Колегата Иво Мирчев каза днес, че не е вярно, че техен спонсор е господин Иван Тодоров. Разпечатка от Сметната палата. Името ясно фигурира тук. Този Иван Тодоров, който имат предвид от ГЕРБ, няма нищо общо с собственика на фирмата, която е за машините. Няма нищо общо самия дарител с самите машини. Самия дарител ЕГН-то е различно от ЕГН-то на собственика на фирмата за машините. Борисов прогнозира, че редовен кабинет няма да има и след изборите през юли. Защото и тогава няма да направят правителство. А ще продължи служебното правителство на кандидат президента Радев. Месеци наред. И това е целта. Според ГЕРБ, така президентът искал служебно да спечели втория си мандат. Бойко Борисов повтори, че няма да се кандидатира за държавен глава и очерта профила на кандидата, който партията му ще издигне. Умен, красив, с опит, приет на Запад, с добри отношения на Изток. Какъв ще бъде? Различен, коренно различен от сегашния разединител на нацията. Борисов попита още защо президентът и другите политически сили мълчат за санкциите, които Русия наложи на председателя на Европейския парламент Давид Сасоли и заместник-председателката на Европейската комисия Вера Йоурова. По-късно и лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов коментира темата с новия изборен кодекс. Във Фейсбук той написа, че ГЕРБ ги боли много и за това са дали две пресконференции. Според него болката е толкова голяма, защото вече няма да има онази ЦИК. Тяхната ЦИК, казва Трифонов. И продължава, че това е била овладяна Централна избирателна комисия, която изпълнява всяка тяхна политическа поръчка, като например да ликвидират видеонаблюдението или пък да не санкционират бившия министър-председател Бойко Борисов, който непрекъснато използвал държавния ресурс, за да агитира за собствената си партия в нарушение на закона. Слави Трифонов изтъква, че с поправките в изборния кодекс всички българи в страната и по света ще могат да гласуват свободно. Глупавите по думите му ограничения за българите в чужбина вече няма да ги има. Изтъква и, че ще има видеонаблюдение, за да може всеки да вижда какво се случва. Слави Трифонов допълва, че ЦИК ще е друга, за да има правила и свободно изразяване. И подчертава, че изрича тези думи в Световния ден на свободното слово, като напомня 112-то място на нашата страна. Трифонов завършва с народната поговорка, че никой не може да спре гората да се разлиства. Отново във Фейсбук, лидерът на Българската социалистическа партия Корнелия Нинова изрази възмущението си, че премиерът в оставка продължава, цитирам, да раздава напътствия и да се меси в работата на други партии. Нинова допълва, че в сегашната ситуация е по-добре да има служебен кабинет, който да поеме отговорност за управлението на страната, отколкото да остане правителството на Борисов. В денят започва депутатът от Левицата Иван Ченчев коментира решението за връщането на мандата. Това решение беше предопределено, тъй като БСП подаде няколко пъти ръка на така наречените партии на протеста и те не откликнаха. Опитахме се да внесем разум, опитахме се да дадем посока на 45-я парламент, да помогнем за това да бъде разграден режима на Борисов, който е само ударен, но не е свален окончателно. И днес напрежение по уста Москва-Брюксел. Генералният секретар на Европейската комисия привика руския постоянен представител към Евросъюза, за да изрази твърдото неодобрение на Брюксел към решението на Москва да забрани влизането в Русия на 8 европейски представители, сред които председателя на Европейския парламент Давид Сасоли и заместник-председателя на Европейската комисия Вера Юрова. Брюксел заяви, че решението на Москва е неоснователно, неприемливо и политическо.
тежка катастрофа на Великден край Пловдив. Трима души загинаха при челен удар между лека кола и джип на околовръстното на града. Инцидентът е станал с нощи на права отсечка между отбивките за селата Марково и Брестник. Прокуратурата разследва причините за тежката катастрофа. Тежката катастрофа е станала около 22 часа с нощи. По време на изпреварване джип се е блъснал челно в движещия се в насрещното платно автомобил. Загинали са двамата пътници от джипа и водача на леката кола. Шофьорът на джипа е в болница с множество фрактури, но животът му е вън от опасност. Часове след тежката катастрофа следите от нея още личат, а по новооткрития прав участък на шосето не се забелязва спирачен път. Основната версия за катастрофата е несъобразена скорост, а разследващите издирват записи от камерите в района. Полицията дойдоха и искаха да видят записи от камерите, ако имаме нещо, което да им свърши работа. Катастрофата става на отворение преди дни на пълно ремонтиран околовръстен път на Пловдив. Хора от района коментираха, че пътя е стеснен и опасен. Зоната с тези двете мантинели от двете страни на пътя става като един тунел. Дори да има възможност да се избяга, няма къде да избегне удара. От пътната агенция заявиха за БНТ, че след ремонта габаритите на пътя не са променени, а мантинелите са поставени според стандарта. И сега по темата COVID. В търсене на генетичните причини, едни да прекарват COVID-19 на крака, други да боледуват тежко. Български учени започват първото голямо геномно проучване в страната. Ще взимат биологичен материал от пациенти с COVID в три големи столични болници. Така България най-накрая ще се включи в глобалната инициатива за обмен на данни на учени от целия свят, които вече имат някои отговори. Защо мъжете боледуват по-често и как ще се използва генетичната информация на участниците в проекта? Репортаж на Мария Чернева. Така изглежда пречистена геномна ДНК на пациент, готова да бъде секвенирана или разчетена. В момента подготвяме 96 пробички от геномна ДНК на различни пациенти, за които ще бъде секвениран екзом. Това всъщност ще е последният етап от проекта, поверен на секвенатора от последно поколение, с който разполага Медицинския университет в София. За сега все още се събират кръвните проби от подбрани пациенти в Пирогов, Токуда и ВМА, заедно с подробно отразени клинични данни. То е субективно състояние на болния, един добър разпит преди това, снимане на анамнеза и след това една богата гама лабораторни изследвания и не на последно място образни изследвания. Получаване на съгласие от пациентите е дълга процедура за възможност за много уточняващи въпроси. И най-важният – за какво ще се използва информацията от гените им. Налага се лекарите да обясняват търпеливо и достъпно. Става дума за изследване на генома на самия пациент, за да се види какъв е теренът, както ние се изразяваме. Какво му е написано при зачатието там в генетичния код. Болните ще могат да разберат какво вещаят гените им, но не винаги писането там е задължително за сбъдване, но и няма кой знае какво за казване. Разчетен геном не означава разбиране на логиката му. За целта трябва огромна база с сравнение и анализ. И различната реакция към вируса заедно с натрупаните данни дават отлична възможност на учените да разгадаят функцията на някои гени. При първата вълна цялата научна общност в Европа се обедини в един проект, който осигурява платформа за бързо събиране на данни от различни страни, от различни популации. Геномният проект на Великобритания, който събира информация от години, съдържа геномите на 100 000 души. Анализата им с клиничните данни вече отличи няколко заподозрени гени. Това, което е ключово да се разбере, е, че геномните асоциативни изследвания не дават причинно-следствена връзка. Те ни насочват само къде са местата в нашия геном, свързан с развитието на заболяването. Промени в гените, свързани с вродения имунитет, изглежда имат някаква вина за по-тежкото боледуване. В Х хромозомата, без възможност функцията им да се компенсира при мъжете, обяснява по-честата им хоспитализация. По-големият риск от заразяване на хора с кръвна група А спрямо нулева не се потвърждава значимо и във всички изследвания. Отличиха се и варианти на ген, свързан с контрола на кръвното налягане. Честотата им е различна в отделните държави, което може да обясни някои географски предпочитания на вируса. Виновни гени за сега се откриват в 15 хромозомни области. Как точно определят разликите в боледуването, тъпърва ще се уточнява.
Европейската комисия предложи облекчаване на правилата за пътуване за пристигащите в Европейския съюз от други държави по света. В момента не се препоръчват несъществени пътувания към Съюза. Целта е от другия месец туристите отново да могат да посещават страните от общността при определени условия. Кои са те? Десислава Апостолова. Брюксел предлага да отпаднат ограниченията за тези, които пристигат към Евросъюза. Условието е те вече да са напълно вакцинирани. Идеята на препоръките е да не бъде подлаган на ограничения този, който най-малко 14 дни преди пристигането си в Европейския съюз, вече е получил препоръчителните дози от някоя от одобрените от Европейската агенция по лекарствата ваксини. Държавите членки сами могат да определят дали да приемат и туристи от страни извън Евросъюза, ако те са имунизирани с ваксини, които не са одобрени от Европейската агенция по лекарствата. В същото време Еврокомисията предлага въвеждането на нов механизъм, наречен аварийна спирачка, който да позволи на държавите бързо да върнат ограниченията, ако преценят, че в някоя страна по света ситуацията бързо се влошава или се появяват нови варианти на коронавируса. Децата, които са изключени от вакцинация, също трябва да могат да пътуват с вакцинираните си родители, ако имат отрицателен PCR-тест, направен най-рано 72 часа преди пристигане в Европейския съюз. А утре у нас пристига рекордно количество ваксини на Pfizer, близо 274 000 броя. С това се разделяме. Още новини четете в сайта ни, BNT News и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.